Ако свършим в 6 часа, слагаме на телефона 6 часа да не се получават известия на дисплея на телефона от служебния ни имейл и от служебните чатове. Когато сме отпуска, по същия начин. Изключваме ги, казваме на колегите, ако има нещо спешно, обадете се по телефона. Представете си, на плажа сте и виждате някаква ситуация. И сега, не може да направим нищо, защото ни трябва лаптоп. Ама той е в хотела. Обаче вече мислиме по въпроса, партньора ни пита нещо, искаш ли да влезеш в водата, ние не чуваме, така не. И нито сме ползотворни в едното нещо, нито в другото. Затова най-добре е, дори когато сме на почивка, има, разбира се, позиции, които изискват да се проверяват нещата. След вечеря отделете си 15 минути, кажете на партньора, имам нужда да проверя нещо, сядате, поглеждате, отговаряте само на най-спешните неща. Всичко друго, което може да се случи след отпуската, се оставя за след отпуската. Защото трябва да бъдем пълноценни. Работата никога няма да свърши, но моментите с любимите хора, с децата, те минават и няма да се върнат по същия начин.